Олимпийци пробват. Първи дуба, тест. Ехо, здравейте олимпийци, аз съм Рони и днес е денят. Ехо, здравейте олимпийци, аз съм Рони, денят е сряда, 12:30 и е време за нашата рубрика Кафе пауза. Днешната тема е много специална, защото е свързана с есента. И какви активности можем да правим по време на този любим сезон? Вие обичате ли есента? Кой е любимият ви сезон? Напишете в коментарите. А днес, освен всичко друго, имаме и рожден ден. Честит 5-ти рожден ден, Олимпия! Е, олимпийци, готови ли сте за нова доза английски? Let's go! Олимпийци, темата за днес са есенни активности. Кой е любимият ви сезон? Дали това е есента? На мен ми е лично много любим. Есента на английски има две наименования. Autumn или fall. Autumn е една много стара дума. Има латински произход. А знаете ли, че fall всъщност е от Северна Америка и е по-новата дума? Вие коя предпочитате? Какви са дейностите, които можем да правим по време на есента? Можем да разглеждаме природата и нейните цветове. Виждаме yellow, green, red, orange. Друго нещо, което можем да правим, е разходка сред природата. Walk in the nature or in the park, in the mountain. Природата виждаме есенните цветове и есенните плодове. Какво освен кестена, chestnut е кестен на английски. С кестените можем да си направим много приятна закуска или сладкиш. Отидете до близкия магазин и си купете кестени. А ако ви е любопитно, по-натам мога да ви кажа интересна рецепта за сладкиш с кестени. Chestnut or chestnut pie. Други плодове, които са много характерни за есенния сезон, са ябълките или гроздето. Apples or grapes. Picking an apple or grapes. Много хубави плодове за този сезон. Знаете ли, че през месец октомври се празнува фестивала на тиквата? Още един много любим плод през есента. Pumpkin. Кой друг празник се празнува през месец октомври, знаете ли? Разбира се, любимият на всички деца – Хелоуин. В описанието по това видео може да видите и наше видео за Хелоуин и лексика на английски, свързана с този празник. Е, олимпийци, след разходката в парка Заимов е време да се прибираме от дома. Знаете ли всъщност, че минаваме по път с много листа? Как са листа на английски? Leaves. Е, олимпийци, вече сме уютно в къщи, cozy at home. Какво можем да направим? Read a book. Много хубава активност по време на есента. Sit on the couch, light a candle and of course make a special drink. Надявам се да ви е било много интересно и полезно. Ще се видим отново, скъпи олимпийци. Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно. Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно.